Адвокат Александър Кашъмов, изпълнителен директор на фондация програма Достъп до информация на пряката ни линия. Адвокат Кашъмов, здравейте! Здравейте! В каква държава има риск да се превърнем с тези черни списъци? В случая говорим за един конкретен. Това, разбира се, е една изключително недемократична практика. Тя при всички положения много повече напомня на деспотията в Кремъл като подход и като начин на действие, отколкото на една демократична държава. Трябва също така да припомним, че същата тази партия, която прави сега това, или нейната там местна организация, точно преди 2 години извади отново списък с 800 граждански активисти, представители на неправителствени организации, членове на техните управителни съвети, заедно с ЕГН-тата им, с което наруши общия регламент на Европейския съюз за защита на личните данни. В момента се прави нещо подобно, като според мен от нацистския подход преди 2 години, защото тези практики наподобяват практиките в нацистска Германия, регистри с лични данни да се използват с цел репресиране на набелязаните, на стигматизираните групи в обществото. Сега преминаваме към, т.е. преминават тези групи хора към новия подход и начина на използване на регистрите с лични данни от комунистическата диктатура, а именно за да бъде атакуван критика и непромислещия. Да бъде посочен, усещат се и като репресирани също така тези учители. Искам обаче да ви попитам, това законно ли е? Вече отговорихте веднъж на този въпрос, но искаме в нашия ефир заради нашите зрители, които може и да не са прочели или гледали вашето участие вчера в интервюто след новините на Нова. Разбира се, при всички положения това не е законно. Първо, независимо, че този регистър, този списък по принцип е с идеята да бъде публичен, разбира се, защото учителите публично са изразили позицията си и са застанали с имената си. Препубликуването на селектиран списък с цел да бъде извършена репресия спрямо тези хора, не е позволена цел по смисъла на общия регламент. Могат ли те да си търсят по някакъв начин правата? Могат ли по някакъв начин да предявят някакъв иск срещу местната организация на Възраждане във Варна, говоря, защото там всъщност излезе този списък? Какво могат да направят? Най-малко на 2 или 3 нива могат да действат. Първо, разкажете накратко, да. Да, първо, в наказателния кодекс съществува един член 169б, който гласи, че който чрез насилие, заплашване или по друг незаконен начин попречи на някого да осъществи своите конституционни политически права, се наказва с затвор или глоба. Тук е ясно, че всъщност целта на действието на активистите на партията е да попречат на учителите да осъществяват свое основно конституционно политическо право, свободата на изразяване на публично мнение. Второто нещо, което те могат да направят, отделно, че би трябвало прокуратурата да се задейства по този член от наказателния кодекс. Следващото е да бъде потърсена защита от Комисията за защита от дискриминация, защото това представлява подбуждане към дискриминация и тормоз по смисъла на Закона за защита от дискриминация и директивата на Европейския съюз. Така. И трето, те могат да потърсят и защита от Комисията за защита на личните данни, която, впрочем, вече 2 години, от както беше миналото нарушение, все още чакаме решение по онзи казус с изнесените пак 800 ЕГН-та на български граждани, активисти в дебата в гражданското общество. Благодаря ви, че очертахте възможностите, по които да действат на практика учителите, които са изнесени с своите имена в този черен списък и месторабота. Само ми кажете, понеже за пореден път припомняте случая от преди 2 години, ние много пъти сме говорили за него, между другото. Какъв е резултата към днешна дата?
Много пъти сме говорили, ами резултатът е, че чакаме решение от 28... от 28 февруари го чакаме, ще стане 28 август, но все още решение няма. Да ви кажа, помислих си, че аз съм пропуснала нещо и че аз не съм добре информирана, но очевидно не е така, още чакаме решение по този казус, отпреди пак да повторим 2 години. Чакаме. Добре. Чакаме и е много важно, демокрацията в България да бъде утвърдена, защото това решение се чака и от българското общество, но то се чака и се наблюдава и от Европа, защото Европа е притеснена и ние също, будните български граждани, сме притеснени от някои явления, които виждаме, че се случват и които искат да ни тласнат обратно към комунистическата или фашистската диктатура. И тук пак ще припомня, че тогава ставаше въпрос и за ЕГН-та, не само за имена и месторабота. Добре, адвокат Кашамов, моля ви много накратко, тъй като вече времето ни приключи. Следващите ми гости са тук при мен в студиото и след малко ще се обърна към тях. Понеже говорихме за това как прокуратурата, вие казвате, трябва да обърне внимание за изнесените имена, за този списък от страна на Възраждане, който е изнесен. А пък Възраждане, лидерът на Възраждане Костадин Костадинов, говори как ще се подаде сигнал срещу точно тези учители. И всъщност ми кажете, чисто юридически този сигнал издържа ли пред прокуратурата? Изобщо какъв е този сигнал към прокуратурата? За какво ще е този сигнал? Къде е юридическото съдържание на този сигнал? Има ли такова? Категорично няма такова. Дори за разлика от преди 2 години, тогава поне се твърдеше, че става въпрос за шпиони. Тук се прави сигнал просто защото хората, и то българските учители, са се изразили свободно мнението, което е конституционно право. Това прави самия този сигнал незаконен, заради което аз казвам, че това обработване на лични данни с цел подаване на този сигнал е незаконно поведение, което нарушава регламента на Европейския съюз. Благодаря ви, адвокат Кашамов, за това, че отделихте от времето си и се включихте в ефира ни. Държим връзка с вас. Чакаме решението по казуса от преди 2 години. Сега ще изчакаме да видим и какво ще предприеме прокуратурата. Един път по отношение на изнесените имена и втори път по сигнала, който Възраждане се заканиха, че ще подадат към нея за позицията, която са изразили учителите.